Защо имаме постоянно повтарящи се негативни моменти в живота, които по един друг начин се случват постоянно, непрекъснато. Дори има хора, които ми споделят, че в определена дата, в определена част от годината се случва точно определено нещо. Коя е причината за това и как можем да си помогнем? Основното нещо, което виждам, както с всеки един човек, с който работи и по мен самата, е, че реално всичко, което ни се случва и като един повтарящ се модел е, защото ние си имаме опита на душата, кармата, която си носим от миналото. И докато ние не си научим уроците, или по-скоро докато ние не се пробудим, че вече е крайно време да спрем да се повтаря този цикъл, дали ще е по време на отношенията ни с човека до нас, дали ще е в здравословното ни състояние, дали ще е в взаимоотношенията, в работата, в каквото и да е, ние да сме готови да променим това. Защото си казваме, много често има хора, които по един друг начин се насочват единствено само към рода си, че те са виновниците за това, което се е случвало в живота им. Въпросът е, че наистина рода оказва огромно влияние върху животът ни, но всъщност не е огромно, всъщност една малка част е. А това, което ние сами сме привлякли в живота си като постоянно повтарящ се модел, е това какво си носим лично ние, като хора, като опит и така нататък. Затова аз винаги, моето послание е винаги това човек да се обърне към себе си, защото това е определящо и важно. Какво се случва? Ако ние искаме да променим бъдещето си, наистина трябва да си зададем въпроса какво да аз греша, какво допускам. Има хора, които казват, аз само на едни същи партньори, нали? Попадам, да, ще попадаш, докато не се обърнеш към себе си и си зададеш въпроса къде бъркам, нали? Какво се случва тук. Защо това отново се случва в живота ми? Има ли нещо? Има със сигурност. Скоро имах разговор с една прекрасна дама, която ми разказа факта, че за 2 години подред се случва нещо необратимо във връзката и с човека до нея, заради това, че се оказва, че просто това, което имат помежду си от миналото, тежи в настоящият им живот. От гледна точка на това да си се опростят и наистина да продължат на чисто, въпреки че усещат, че си принадлежат. Това вече е нещо, което е строго индивидуално, разбира се. Същото е обаче и със здравето. Сега, например, в рода ми има хора, които имат високо кръвно или имат хора с други заболявания, щитовидна жлеза, диабет и така нататък. Нали, аз мога ли да прекъсна това нещо? Мога ли, ще го наследя ли от тях? Съвсем вероятно е, ако ти не се пробудиш и ако не си готов да пречистиш всичко от миналото си и съответно да знаеш от днес какво да допускаш отново тези грешки, за да не го правиш с леки стъпки. Това е един процес, който той не спира. Така че постоянно повтарящите се модели се случват наистина, защото там някъде нещо се е случило в миналото и ти продължаваш да го носиш това минало в настоящия си живот и то всъщност пречи. Съответно, това, как можем да си помогнем, тези от вас, които сте наясно с работата ми вече, наистина с божествено лечение, защото то работи относно личната ни карма, относно родовата ни карма, относно нещата наистина, които си носим, които са като товар върху нас, върху плещите ни. И много често животът ни след това, разбира се, чрез нашето съзнание на първо място, обръщане към себе си и мир с душата ни, започва да се случват едни чудеса в живота ни, които са наистина чудеса, дори за които да не сме си мечтали. Защото сме си го заслужили, защото нищо не ни тежи отвън, от миналото, защото когато човека отсреща знаеш, че е твой човек, обаче душата ти гори, изпитваш ревност, изпитваш притеснение, изпитваш страхове. Там има работа. И наистина тази работа е свързването с теб самия, с това да простиш, с това да освободиш миналото.
по този начин работи божествено лечение. Същото е със здравето. Има хора, които, например, получават шипове. Казвам го такъв пресен пример. Знам, когато имаше шипове и така нататък. Оказва се, че в този си живот те са свързани с това човек да обвинява, да обижда по някакъв начин. Но тази жена даже и помен, нали, няма такова нещо сега, но си го носи от миналото. Т.е. тя няма забележки с този принцип в настоящето, но появата на тези шипове заради кармата и това, което си носи от миналото, защото трябва тази карма да се занули. И много често се случва, едно от нещата се случва или чрез здравословното ни състояние да се пречисти, да се занули тази карма, или чрез влошени отношения с любимия, докато един от двамата не осъзнае, че някъде там нещо има, нещо, което трябва да се разреши. За работата ни по същия начин. Ако имаме проблем в работата, това означава, че ние нарушаваме този принцип на духовността, или сме го нарушавали в миналото, или изпитваме страх, притеснение и тревожност, че няма да се справим с разходите си, защото виждам, че все повече и повече млади хора, млади семейства точно за това се притесняват и съответно заболяват от притеснение, от негодуване, от страховете, че нещо няма как да посрещнат разходите си, и ги разбирам, защото всеки човек има някакви терзания и така нататък. Но когато ти си в мир със себе си, наистина се улавяш къде допускаш грешки в точно този определен момент, чрез твоите мисли, чрез твоите чувства, чрез твоите действия, няма как да не ти се помогне. Няма как да не се претече правената помощ, видима или не, за да получиш ти наистина нещата с една лекота. Много хора отричат лекотата в живота, защото те не са достигнали до това и наистина са хора, които по един друг начин работят с други хора и казват, то няма такава лекота. Всъщност има, когато човек е на пътя си, когато усеща, че няма нещо, което да се случва в живота ни, то да е случайно. Просто няма. И най-вече начинът, по който се приемат нещата около нас. Например, вие имате притеснение за това, че отново ще ви е трудно да посрещнете сметките си. Например, казвам. И точно заради това, понеже изпитвате огромно притеснение и страх как ще се справите с тези неща, с това предизвикателство, привличате още един такъв дълг или така нататък. Излиза от нищото нещо, което вие просто там е стояло и не е било момента. И в момента вие сте го привлякли за това, че имате притеснения, страхове. Същото е с връзките. Искате човек до себе си, обаче вътрешно негодувате. Вътрешно си казвате, то аз на какви години станах, всички са около мен, то аз дали ще бъда с човек до себе си и така нататък. Ама аз искам човек до себе си. И, нали, много хора си казват, кажи си желанията, напиши си ги, манифестирай си ги и така нататък. Това няма нищо лошо. Обаче, когато ти вътрешно негодуваш, не приемаш, противопоставяш се на тази ситуация, че нещо не ти върви в определен област, съответно, ти блокираш потока. Ти блокираш всичко, което искаш да ти се случи и наистина то не се случва. И си казваш, защо на мен? Аз толкова много правя, старая се, угаждам, така. Докато има страхове в нас, докато ние не се свържем с себе си и с Бога, докато ние смятаме, че всичко зависи единствено и само от от това, което се случва в живота ни, че ние сме, смятаме, че ние сме главното, основното звено най-вече, някакси по един друг начин ще ни бъде трудно, защото имате на предвид, че за абсолютно всеки човек има божествен план и ние колкото и да напъваме, да мислим, че променяме нещата и че сме все и вся, за нас има план и то е един път процес. И не случайно казвам, че понякога шамарчетата не са въобще леки. През последните месеци имаше в живота ми, на мен лично, всъщност беше около мен такива неща и просто беше голямо предизвикателство за това как ще приема ситуацията. Но всъщност най-хубавото нещо, знаете ли кое е? Да намерим и да знаем причините за нашите страдания, за нашите несполуки и когато знаем причината, ние наистина ще се освободим и ще започнем да работим по тази причина. Защото причината за нашите заболявания,
Да, може да са дълбоки причини от миналото и както и с работата ни, в бизнеса, в взаимоотношенията с любимият ни човек или с близките ни, там има причина за това, което се случва в живота ни и това е нещо, което си носим на първо място от миналото. Оттам нататък, заради животът ни, който се е подредил по един друг начин в сегашното ни идване, вече е зависимост от това какво отново ние допускаме като грешки, като постоянно повтарящ се модел и вече някакви нови неща, които по някакъв начин бъркаме, за да можем да извлечем този опит и за да може този опит да бъде така да ни даде ясна преценка за нас самите какво трябва да правим и какво не. Затова казвам, че нещата са изключително лесни и прости. Ние сме тези, които си ги усложняваме и търсим неща, където ние имаме мястото много често, отвън, например. И когато ти знаеш, че днес си негодувал изключително много, после те е заболяло гърлото, ама не защото вируса. Той вирус има навсякъде, постоянно са. Обаче да намериш причината защо имунната ти система е паднала до толкова, че да те хване този вирус, да легнеш на легло една седмица или пък да се влоши по друг начин здравословното си състояние. Това са неща, които причината е или си проявил контрол, или негодуване, противоставяне, обиждане, засягане и така нататък. Наред неща са неприемане, липса на смирение, инат. Хората от инат правят какви ли не неща. Няма да използвам други неща, да изказвам други неща, които са изключително неположителни, но това са неща, които ти привличаш и когато ги излъчваш, ти съответно няма как да привлечеш любов, благодат, лекота и изобилието в живота си. Така че, мили хора, постоянно повтарящите се модели са защото ние на първо място си ги носим от миналото и вече в този си живот сме дошли тук, за да можем да го променим това минало. И когато се свържем с себе си, Божествено учение работи точно по този начин, да се свържеш с Бога, да повярваш, че можеш само чрез няколко молитви на първо място да изградиш една връзка с себе си, да защитиш по някакъв начин себе си от това, което постоянно отвън всячески се опитва да те разколебае, да те усъмни, да те притесни, да те разтревожи. И когато имаш силна диамантена вяра, нищо това няма как да се случи с леки стъпки. Пак казвам, процес не е нещо, което се става от днес за утре. Това видео го записвам за хората, които все още се чудите, но го правя и най-вече заради хората, които до момента сме работили заедно и виждам напредъка на първо място по вас, разбира се и по мен самата, защото пътя, по който пех, беше точно заради това, което видях и това, което се промени. Така че, мили хора, когато сте в доброто, когато сте положителни, когато сте наистина в енергия, която е изключително чиста, вие няма как да не привлечете нещо такова. И когато сме поплатени с страхове и така нататък, още със ставането сутрин, има молитва за всичко. За мен няма нещо, което да не е разрешимо и знам, че Словото работи изключително. На 100%, за да може да промени на първо място миналото ни, да може да ни се прости това, което сме вършили, защото масово сме грешали по един или друг начин и за да може да поемем на чисто, както със себе си, както с любимия си, както за да развием себе си, връзката си, връзките си, отношенията си, работата си, да развием потенциала си. Това са неща, които са изключително определящи. И когато ние сме на пътя си, ще имаме вътрешно удовлетворение, няма да стигаме до бърнаут, няма да стигаме до болести, а наистина да започнем да изцеляваме душата си, съзнанието си и чак тогава тялото, връзките и всички неща, които са отвън. Така че бъдете благословени, надявам се видеото да ви е било полезно и наистина да започнете от себе си. Ако имате въпроси, насреща съм, ще оставя линк в коментар за Божествено речение. И наистина не забравяйте, че сте на пътя си. Пътят е един и същ за всички. Въпросът е, че всеки върви с различно темпо и наистина трябва да се приемем, да се обичаме такива каквито сме и въпреки различията ни,
които така смятаме, че имаме. Бъдете наистина благословени, не забравяйте, че сте най-важните. Имайте хубав и прекрасен, смислен, озарен и вълшебен ден.